хора! И здравейте хора, аз съм Теодор. Днес ще снимам поредния клип на Minecraft. Добре, както виждате, аз съм на животи. Това ми е къща, дето построих на животи. Добре, както виждате, не е мап. Но ако си мислите, че е мап, не е мап. Моля ви да се подиграете, че така ме дразните, докато кажете, че е мап. Че не е мап. Сам я построих. Сега ще ви покажа в честа. Това са едни храни, паражоли. И тук са мистически работи, дето съм събрал през цялото време. Както виждате, вижте. Злато, сребро, с диамант, сребро, злато, Iron Man. Iron. Не знам какво е това, май. Ще го е това. Това май е, не знам какво е. Ами, аз не знам какво е това. Това там, аз съм го направил. Това са телевизорите, както виждате. Нищо, че нямам такива телевизорите. Такива си направих един-два. Един за там, ето ми е масата. Там ми е тераската. Ето. Тук ми е тераската. И сега на 3, 2, 1. Това добре. Сега ще ви покажа как да излетите във въздуха. Обаче, дето е малко трудно. Трябва да го направя на безсмъртие. На креатив. Добре. Тръгваме. Добре. Така, ето. Добре, ето. Тази част трябва. Например, вижте. Тази част трябва. Правите така. Ако сте сбъркали, си го правете. След това се прави с ето. Извинете, че обърках. Добре. Ето с това така. И като виждате по средата слагате едно такова копче. След това, знаеш какво трябва да се прави след това, моими зрители? Сега ми трябва вода от най-чистия извор. Значи, извор. Може малко да сме направили грешка. Оба стока. Майка да. Добре. Готово. Вече няма вода. Обаче пак трябва да се върна. Сега, тамон, когато съм тук, взема това и това. Готово. Нанасяте леки бомби отзад. След това натискате
И ето, вие излетяхте. Това е миния клипа за днес. Сега